Жоре, добре си, Жоре, стой! Жоре, стой! Машина мести! Вики, не излизи толкова, стой там! Слез, мести, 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 мести! Мише, набег! Отивай, Мише, отивай! Мише, отивай! Добре, добре, браво и сега, добре, Мише! Антонио изпълнява машина, стой там! Стой, бе! Малко по-напред, по-напред! Мише, по-напред, до човека! Мише, фани човека! Фани го, момчето! Лъче, фани човека! Лъче, фани! Дани, излез напред! Машина! Машина! Там след първия човек я би! Да не става контра... Разбрали ме? Мише, чу... Мише, гледай си човек! Машо! Смали я и скарай, вкарай вътре, ме. Това е грозна работа! Айде, заставай позиции бързо! То човек! Ники, гледай човека! Машина, човека със зелената шапка, гледай! Мише, влизай навътре! Мише, влизай! Че човека отзад имаш, Лучо! Антонио, стой! Антонио, стой! Антонио, стой в линията, бе! Антонио, стой в линията, Клавяни, Клавяни! Слез, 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 слез! Ай, Мишо, кача, бе! Мишо, стой, бе! Мишо, слез! Мишо, излез, бе! Спокойно, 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 кава! Браво, още може! Браво, гледай напред! Хайде, изпутай! Thank you.
Ники, не! Ники, прибирай! Браво, че! Хайде, Ники, стой там! Виши, стой! Събери още, събери! Хоча още, събери! Ники, бе! Излез! Хайде, бе, излез! Филипе, дай, Филипе! Браво, Мишони! Браво, Мишони! Ники, Ники, гледай! Ники в краката! Ма Ники, поискай мова злото! Ти не му искаш! Ники, Ники! Покажи му, че искаш ме напри една крачка. Ни си изморил ли си? Чувай там, Жоре, дръпни назад една крачка. Слагай ръцете! Идеално на газ! Филипе, ти си! Жоре, човека! Жорка, закъсняваш! Yeah.
как да го стигаш и си го спираш. Спираш си и си почиваш. Така ли? Си почиваш. Много добре. Thank you.
кой е? Мише, Мише, спри си я бий тогава! Той има шанс! Добре, нищо, обърни, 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 стой там! Учи се сега! Антона, събере, събере, събере! Тяло ли? Добре, учете си, пас, пас, пас! Ада, пръкни на топ! Стоп, пръкни! Видео! Карай нападат! Показвай, показвай, не бързай ми таче! Thank you.
Боче, след това при него трябва да подсигуриш, трябва да подсигуриш Боче. Това е пайката, имаш някакъв малко от тяната в Китая.